Време, уважаеми зрители на B1B Action, да се насочим към втория матч от нашето живо излъчване от спортен комплекс Гетсби, тук в морската ни столица. Припомням ви, първи ден, първи кръг от старта на елитната група в мини-футболна лига Варна. Поздравяват се междувременно вече и двата отбора с бяло-зелените екипи. Ще наблюдавате Лудогорец Доброплодно, а украсени с червено и черно тимът на пекарни Чочо. Докато се тегли жребия, виждате и на вашия екран стартовите състави. Аз ще ви изборя пълните отбори. За Лудогорец Доброплодно ще стартира вратаря Християн Харламбия, 12 номер Асен Шебанаков, номер 5, Николай Димитров, 7 номер, Илиан Баев, номер 6, номер 8, Валери Дъскалов, с номер 17, Мартин Димитров, номер 10, Георги Панайотов, с номер 21, Стоян Стоянов и с номер 9, головата машина на Лудогорец, Петър Радев. За пекарни Чочо, този изключително симпатичен тим, който ще наблюдавате в следващите около 50 минути. Веселин Русев на вратата, пред него Валентин Василев, Валентин Господинов, Стоян Димитров, Билюр Мустафов, Стефан Бончев, Атанас Алексиев, Симеон Момчилов, Коло Илиев и, разбира се, Никола Никол. Атака междувременно, остър удар! О, колко опасно мина! Колко ли вратата на Харламбиев този изстрел? Първа сериозна атака за състава на пекарни Чочо. Една атака за Лудогорец Доброплодно. Ще е прекъсна тя в зародиш. Чочо подновяват. Сега в своето наказателно поле. Сега напреда малко с кълбото. Стефан Бончев беше това. Много е успешно подаване от страна на Атанас Алексиев напред. Атака за Доброплодно. О, владя успя Атанас Алексиев. Само че отново в зародиш беше прекъснат този опит негов. Успя тук да запази топката. Много добро отиграване от страна на Стоян Стоянов. Много безуспешно беше блокиран неговият изстрел. Върнаме сега назад кълбото Георги Панайотов. Беше блокиран обаче на неговия съотборник Николай Димитров. Извършване нарушение. Надяваме се всичко да е наред с състезателя на пекарни Чочо. Виждате отново на повторението. Това бе пострадалият Никола Николов. Засилва се междувременно Билюр Мустафов. Остър удар! О-хо-хо! Колко опасно мина този изстрел от страна Стефан Бончев. По-сериозните опасности до момента са за Чочо. Макар и по-опитния състав да е този на Лудогорец Доброплодно. Много беше блокиран опита на тима Доброплодно за по-сериозна атака. Виждате и пресата, която отправя Чочо. Още в половината Лудогорци. Изстрел сега от страна на Никола Николов отново. Той е сред по-активните от състава на Чочо. Видяхте, може би вече два удара от негова страна, макар и в аут. Не се е налагало до момента на Християн Харламбиев да се намесва. Отново Билюр Мустафов. Хубаво подаване към Алексиев. Ще блокира отново неговия изстрел. Няма спор по-активния тим. До момента, през това първо по време на срещата, след пекарни Чочо,
червено-черните. Беше ред на Мартин Димитров да опита изстрел. Блокиран отбранител на Чочо. Отново контратака. Не успя да завърши тук. О, какъв сериозен пропуск от страна Никола Николов. Беше му подадено кълбото на буквална тепсия от Алексиев. Много лошо обаче подходи той. Не стъпи здраво и не успя да насочи кълбото. Истина беше слаб и отиде плюс до страничната линия. Тук добре Николов гардира. Си подаване към Мустафов. Ново Алексиев. Никола Николов. Мустафов. Вижте към вратаря Русев. Постепенна атака сега за Чочо. Мустафов. Много добър индивидуален пробив тук. Видяхте тъкмото от игрална страна Стефан Бончев. Как залага той този опонент. Лъгов удар в полза на Чочо, доста по-активният тим от началото на този матч. Нека ви разкажа малко повече за червено-черните. Тимът беше създаден през миналата година. О, отново опасна ситуация. Стефан Бончев там. Много фудър отново в полза на Чочо. Неуспешно обаче беше това подаване от страна Никола Николов. Възможно за контратака от страна Лудогорец Доброплодно. Хубаво се намеси отново Алексиев. Добро впечатление прави този състезател. Тук изглеждаше първоначално много опасно това положение. Изчистването от страна Стоян Димитров. Харамбиев обаче беше спокоен. И съвсем... О, каква греда тук! Много красиво положение. Никола Николов с топовен шут. Разтресе десния стълб на Харамбиев. Обаче атаката продължава. И тук Лудогорец пък бяха на коса от попадение. Ето този спортмен и футбола. Тази скорост, комбинативност и виждате в рамките на секунди ситуациите се пренасят от едната врата към другата. Чочо тук отново объркаха подаването. Слава Богу, сравнително далеч от тяхното наказателно поле. Ще подновят Доброплодно. Димитров подава надясно. Там е Стоян Стоянов. Много лошо подаване. Николов пресече. Мустафов. Много добре разигра с Димитров. Димитров сега. Другия Димитров, разбира се. Николай Димитров. Десятката на Лудогорец. Доброплодно. А Стоян Димитров. От Чочо подава назад. Контратака сега. Да видим какво ще се случи тук. Излиза само и първо попадение в този матч. О-хо! Като от нищото откриха Лудогорец Доброплодно. След като Чочо владееха играта, имаха по-сериозните голови ситуации, възползва се при една контратака там. Мартин Димитров, 17-ти номер в състава на Лудогорец Доброплодно, който реализира на празна врата. Напомняме и това попадение на Мартин Димитров на първия гол на Балерини, също се от DC в сблъсъка, който наблюдавахме по-рано. Така от нищото Лудогорец поведе. Ето как тактически, без да се хвърлят особено зелено-белите, поведоха в резултата. Тук междувременно се опитваха да надхитрят съдията Краси Николов, който обаче беше неумолим и показа, че тъча е в полза на лудогорци. Разиграват сега в задни позиции зелено-белите. Лудогорец Доброплодно, шампион на втората дивизия в МФЛ от сезон 2016-2017. Традиционно участник в турнирите по мини-футбол във Варна. Тук добра намеса на Харамбиев. Хвали се той за втори помощ. Ново спасяване. Добра двойна намеса на 12-ката на Лудогорец. Опитаха тук триково да разиграят Чочо при този ъгъл фудър. А в крайна сметка в момента следим контратака за Лудогорец. Добър пробив. Много сигурен намеса на Русев, който подновява.
за футболните хора от Варненския регион. Името Лудогорец Доброплодно, определено не е непознато. Имате дългогодишен участник в футбол 11-11. Силно казваме професионален футбол, тъй като те играят на ниво окръжна група. Но през 2015 година те решават да преустановят своето участие и да се ориентират към различните разновидности на най-красивата игра. Така наречения мини футбол. Да, през 2015 година започнат в третия ешелон на мини футболна лига Варна. Като още през първия сезон печели квота за втората дивизия. Се класира в последствие за втората лига. А става без абсолютно никаква конкуренция шампион. И така да тима заслужи своето място в елита. Лудогорци се гордеят с това, че играят с почти един и същи състав през годините. Държат те на своя колектив. Вярват, че с едни и същи футболисти могат да продължават да се развиват. Тук как обърка и се ядосва Билюр Мустафов. Не се разбра той със свой съотборник. Споменах ви за рядкия феномен, наречен трансфер. В тима на Доброплодно, хубава намеса на Русев междувременно. Ако подцени, може би ситуация в началото беше излязъл напред, но успя да протегне хубаво ръка и избива ъглов удар. Стабилна намеса отново на Русев, но Мустафов обаче не успя да засече това подаване. И каквото излезе в тъж в полза на тима на Доброплодно, Георги Панайотов поднови. Доброти в последните минути успяха да установят лек контрол на двобоя, противно на футболната логика. Много Лудогорец сега с кълбото. Видяхте осмицата на зелено-белите Валери Даскалов. Пита се той да пробие. Сега обаче е стабилна намеса на неговия съотборник Николай Димитров. Два пъти е бронзов медалист. Имат му догоре Доброплодно в състезания в формат футбол 8. Печелил е веднъж и летния турнир HSM Cup. Определено стабилна визитка за зелено-белите. Виждате отново контратака за тях. Опит отново на Николай Димитров, един от активните футболисти в състава на Лудогорец Доброплодно. Истрелно профуча покрай десния страничен стълб на вратаря Веселин Русев. Много пекарни Чочо опитват постепенна атака. Разиграват страни. Тиково тук Билюр Мустафов. Ще има тъч. Не са имали обаче точен удар в рамките на вратата. Харамбиев от известно време. Състезателите на Чочо тук обаче. Какъв пропуск от страна Билюр Мустафов. Силна може би му дойде топката. Нямаше време за реакция. Лудогорец подновява. През от страна Мустафов. Трикова атака сега за Лудогорец. Страхотно спасяване на вратаря Русев. Успя да покрие той левия си ъгъл. И с атрактивен помощ се намеси. Мустафов окрути топката. Тук обаче кълбото излезе в полза на Лудогорец Доброплодно. Опита се Валери Даскалов да пробие самостоятелно. Не му се получи. Николай Димитров търси подкрепа с отборниците си. Дълго подаване в предни позиции. Стабилна намеса на Русев. Веднага търси пас към Стефан Бончев. Загубиха обаче. 1-0 с единственото попадение на момента на Мартин Димитров след добре организирана контратака. От страна има Доброплодно. Допреди гола съставът на пекарни Чочо беше определено по-активният. Имаха те по-сериозните ситуации пред вратата на Християн Хараламбиев. Но след гола
Нещо се срина. Ще се пречупи в състава на Чочо. И от тогава нататък Лудогорец абсолютно господари на терена, пресичат. В началото още атаките на съперника си. Виждате в момента. Без особени проблеми достигат до противниковото наказателно поле. Мустафов получава в центъра. Сега с подаване към Бончев. Много лош пас на Бончев. Очакваше той подкрепа в ляво по атаката. Отново безуспешно и ще поднови играта с тъч. Има на Лудогорец. Аз към Николай Димитров. Засуетиха се там обаче лудогорци. Мустафов! Тук не се разбра със свой съотборник. И кълбото срещна една от лампите. Това означава тъч. И Чочо подновяват. Опита се отново. Осмиците на Чочо. Какво опасен изстрел. Виждате отново. В рамките на по-малко от секунда топката се озвава от един край на терена до другия. И разбира се, уважаеми зрители, това не е породено от очертаната на терена, а от бързината, с която се развиват действията. Атаката на Чочо приключи неуспешно, но имаме състезател, превиващ се от болка на терена. Съдията Демиров превика медицинското лице за оказване на първа помощ. Но всичко е наред. Виждаме отново повторението на гола на Мартин Димитров. Ще се нуждае обаче от смяна. Постарай състезател може би. Осмицата на Чочо. Никола Николов, един от най-активните в състава на Чочо. Отличи се той с няколко изстрела в първите минути на матча. Но нямаше късмет. В игра се появи десятката. Колю Илиев, който ще се опита да помогне съотборниците си в търсене на изравнителното попадение, което би им дало, разбира се, необходимото самочувствие за втората част и може би за осъществяване на пълния обрат. Лудогорец. Контратака за Чочо междувременно, именно Колю Илиев. Триково залага опонент. Директен изстрел, но тъч. Хубава намеса на Николай Димитров. Още разиграва Чочо. Опит за центриране в наказателното поле. Ъглов удар в полза на червено-черните. Ще се опитат да пресилят малко повече опонента си. Вече Чочо търсят изравнителното попадение. Тук изненадаха може би леко с тази остра топка към Колю Илиев. Само че топката трябва да се отиграе от земя, разбира се. Отново друго специфично правило в мини-футбола. Тук няма тъчове с ръце. Единствено и само топката трябва да бъде на земята, за да следва изпълнение на тъч. Колю Илиев сега ще изпълнява именно такъв тъч. Очакваме подредбата неговите съотборници в наказателното поле. Ще разчитам може би на остър пас. Късо подаване последа към Валентин Господинов. И нов тъч. Печелиха си Ягов удар. Чочо в търсене на гола. Не се примиряват те. И се обсъди наказателното поле. Много догоре Доброполно в последните около 2-3 минути. Сега разбира се, играта се пренесе в тяхната половина. Но пък съвсем спокойно разиграва червено-черните. Колю Илиев. Колю Илиев. Да самостоятелен пробив. Успява да си вземе топката. Мина между двама и си спечели тъч. Хубав индивидуален пробив на Илиев. Спечели му това тъч. Алексиев залага топката. Търси отново Илиев. Спечели тъч отново Илиев. Вижда Алексиев. И контратака за Лудогорец. Изстрелва се напред там девятката. Петър Радев.
А тук виждаме и първия жълт картон в тази среща заради нарушението в гръб, което извърши Атанас Алексиев. Беше даден авантаж от съдията Краси Николов. Но изключително добро съдийско решение. Не забрави той ситуацията. И декорира, макар и си закъснение, провинира се състезател. А събитията отново са в половината на Чочо. Подаване към вратаря Русев. Той остави за Мустафов. И топката за след негово съжаление срещна една от лампите. Това означава автоматично тъж за Лудогорец. Блокиран вече сега изстрела на девятката Петър Радев. 1-0, припомням ви, уважаеми зрители, попадението в 8-та минута на Мартин Димитров. Единствено до момента в този матч. Не липсват голови ситуации пред двамата вратари. Но докато повечето опасни ситуации в началото на матча бяха пред Харалъмбиев, то след това се наложи повече на Русев да се намесва. Тук Билюр Мустафов успя да гардира добре, но уви времето не му стигна. Край на първата част. Един единствен гол бе отбелязан. И негов автор бе Мартин Димитров в 8-та минута след добре организирана контратака, която дойде абсолютно от нищото. С асистенцията на Стоян Димитров. Нека да видим сега и по-опасна ситуация. Ето за това, това, за което ви говорих. Натиска на Чочо в началото на матча. Разбира се, имаше удар и към вратата на Русев. Ето тук, на около метър покрай десния стъмичен стълб. Започна Чочо по-силно. Размина се с няколко ситуации като тази. Добри контратаки за червено-черните. Тази странична града, разбира се, от страна на Алексиев. И така до контратаката в 8-та минута, когато Мартин Димитров отбеляза. 1-0 за Лудогорец Доброплодно. А може би сега е добър момент да ви разкажа за още някои от успехите на зелено-белите до момента. Те, разбира се, взимат участие и в и от най-атрактивните турнири във Варна, Мишът Спорт Къп, който е нещо като купа в контекста на МФЛ. Първото си участие те достигат до осми на финалите, а през втората година стават четвърт финалисти. В третото издание турнира успяват за пореден път да подобрят представянето си, достигайки до полуфинал, губейки от шампиона Гетсби. Аз си спомням четвърт финала пък, срещу ЦСКА, шампионите, тогава непобедени. Един героичен матч на Лудогорец. Да, може би звучи забавно за някои от зрителите, но Лудогорец и ЦСКА, може би в качеството на среща, което предложиха, със сигурност играха по-добре от... А междувременно втори гол! Хо, какво бързо начало на второто по време. Мартин Димитров отвоява, като от нищото. Определено никой не очакваше подобен гръмък старт от страна на зелено-белите, но той е факт. 2-0. Тома Мартин Димитров възползва се от неразбория в отбраната на червено-черните от Чочо. И без никакви притеснения удвои. Да ви разказвам за онзи мач срещу ЦСКА. Тогава Чочо... Е, Чочо, разбира се, Лудогорец Доброплодно. Печелиха героично с 2-1 и стигнаха до полуфинала в третото издание на Мишо Спорт Къп. В матч, който като качество определено може да се сравни с някои от оригиналните сблъдци между Лудогорец и ЦСКА. Разбира се, говорим за професионалния футбол. Тук отново Чочо определено не се подредиха по най-добрия начин. Сега подеха бърза контратака. О, това е нов гол! Това е нов гол! Дали Билюр Мустафов отбеляза? Видяхте странния рикошет, който се получи там. Сега ще видим на повторението. Острия пробив от страна на Бончев. И гола, топката се оплете във вратата на Харалъмбиев и Билюр Мустафов е записан като официален гол майстор. Гол на Билюр Мустафов в 22-а минута
Много бурно начало на полувремето. 2 гола и 2 за 2 минути. Определено няма за какво да съжалявате, уважаеми зрители на BMB Action, за това, че сте с нас в този момент и във втория сблъсък от първия кръг на елитната група в МФЛ Варна. Падат отново много голове. Контратака сега за Лудогорец. Остро подаване, невероятна намеса на Русев. Протегна той своя ляв крак с шпагат и се намести решително. Отново изстрел към неговата врата, това е аут. Само за 2 минути припълно ви бяха отбелязани тези две попадения в началото на втората част. Интригата в матча се върна отново. Отново така, както и стартира това второ полувреме. 2 на 1. Лудогорец се хвърли и малко по-смело да пресира. Определено този гол стресна по някакъв начин зелено-белите. Той дойде като от нищото. Много бяха изненадани от този изстрел, който направи Бончев. Той може би леко случайно тук страхотна намеси отново на Русев. Русев с героични намеси в последните около 1-2 минути. След контратаките, организирани от страна Лудогорец доброплодно. Намеси се решително той. Сега отново той. Дори отправи изстрел към вратата на своя колега Харалбиев. Разбира се, беше крайно неточен. Много Лудогорец подновява. Преса от страна на Колю Илиев. Много тази преса от страна на Чочо. Ще има ли изстрел? Илиев се бори там. Следва изстрела най-после, но много лошо отиграване от страна на Стоян Димитров. Не се възползва той по най-добрия начин от подаването. 2 на 1. И за Лудогорец доброплодно. Изключително здрав матч се получава между тези два съперника, които през втората част разчитат повече на силни физически единоборства. Тук бе извършено нарушение от страна на Симеон Момчилов. Много стабилна намеса на Веселин Русев. Преседнен си във въздуха Валентин Господинов и се чисти кълбото с глава. Това позволява сега на Колю Илиев да организира нова атака. Стоян Димитров. Опита се тук с индивидуален финт Симеон Момчилов да организира нещо по-красиво. Има някакви проблеми там. Състезател на Лудогорец. Това ми се струва, че е Георги Панайотов, който ще напусне игра. На негово място влиза Дъскалов. Ми се струва, че това точно така. Валерий Дъскалов се появява. Радев. Дълго кълбо в тези позиции. Добре обаче успя да гардира тук Стефан Бончев отново. Опитите за атака от страна Лудогорец. Трипои подавания между Колю Илиев и Валентин Господинов доведоха до тъч в полза на червено-черните. Казва в центъра Белир Мустафов. Отново към Господинов. Залага той противника си. Върна към Стоян Димитров. Той към вратаря Русев. Той се оглежда. Намира отново Стоян Димитров. Той отново към Русев. Прибрал се до него Симеон Момчилов. Много хубаво се измъкна тук Валентин Господинов. Видяхте с много красиви подавания. Колю Илиев сега не беше толкова опасен този изстрел, колкото може би изглеждаше отстрани. Топката мина повече от метър от левия стълб на вратата Харалбиев. Изгледа той топката, може би с ясното съзнание, че няма попадне в рамките на неговата врата. Стоян Димитров извърши нарушение. Абсолютно сигурен е в своето решение Красен Николов. Влезе много грубо в тялото на своя съперник. Слава Богу, всичко е наред, разбира се. А Николай Димитров се подготвя за директен изстрел. Подрежда стената си вратаря Веселин Русев. Очакваме директен изстрел. И има
Мина той силен ляв крак и го показа. Но тук е осъдено бутене. Фал в атака от страна Петър Радев. Петър Радев, който през миналия сезон отбеляза доста попадания за Лудогорец Доброплодно и не само. Той взе участие в турнирите по футзал. Разбира се, градското първенство на Варна, както и националната лига с тима на Черноморе Мания. Има определено страхотен гол в усет. Девятката на Лудогорец. Показва го в този матч със своите опасни изстрели и активността си в атака. Опита тук Бончев сега отдалече. Според него има го в удар. Има претенции той, но Краси Николов ги отвява абсолютно недвусмислено. Тук сега Радев. Много добра намеса в отбрана. Видяхме от страна Валентин Господинов. Стабилно спасяване междувременно на Веселин Русев. Тези два тима се срещнаха съвсем наскоро. Петър Радев! Спасяване на Русев отново. Тези два тима имаха наскоро срещи в турнира CFL България, който се проведеше в формат футбол 8 на варненските терени. Два пъти играха там един срещу друг. Един път победа за зелено-белите от Доброплодно с 4-1, когато Георги Панайотов кара на два пъти, а по един път Мартин Димитров, който е автор на двата гола за Лудогорец до момента. О-хо-хо! Какво феноменално попадение! Това е осмицата на Лудогорец Доброплодно. Страхотен гол на Валери Даскалов. Трябва отново да видим този гол. Виждате топовен шут право в горния ляв ъгъл на вратата на Русев, който нямаше никакъв шанс за реакция. 3-1. 3-1, невероятно попадение, наистина, уважаеми зрители. Страхотен изстрел. Нямаше нужда той да си спира топката. Директно е насочи без никакво колебание в горния ляв ъгъл на вратата на безпомощния Русев. 3-1 вече е резултата за Лудогорец. Отново топовен шут, но много далече. Много далече тук, може би, с около 10 метра, ако не и повече разлика спрямо предишния. Но може би следващия път ще се получи, няма значение. 3-1 в полза на Лудогорец. След страхотното попадение на Валери Даскалов. Отново атака за Лудогорец. 3-1. Радев! О-хо! Много лошо подаване на Петър Радев. Много високо се оказа то. За неговия съотборник, който дебнеше на втора града. Отново атака за Чочо. Попадението бе факт в 29-та минута. В средата на второто полувреме. Отново сега. О-хо! Какво невероятно спасяване на Християн Харламбиев. Протегна някакси в последната секунда. Може и дори стотна своята лява ръка. Извади топката, която отиваше в неговия ляв ъгъл. Успяха с дружни усилия лудогорци да извадят топката. Тук колко близо отново беше изстрела на Никола Николов. Отново натиск от страна на пекарни Чочо в последните около минута-две. Затова ще играят сега лудогорци с дълга топка в предни позиции. Русев овладява с ръце. Търси Стоян Димитров. Той пробива отляво. Да си подкрепата на своите съотборници. Добре разиграха там Господинов. Жено Бончев! О-хо! Тук дали ще има гол? Засуетиха се там цели трима от състава на Чочо. Контратака сега Петър Радев. Той си до втора града. Долу добра на месец вратаря Русев. Това е аут. Виждате отново каква скорост на контратака за зелено-белите. Но победител в дуела между вратаря Русев и осмицата Валери Даскалов. По-добрия беше вратаря, който излезе в фауда в крайна сметка. Русев сега. Стоян Димитров. Много хладнокръвно от играта тази ситуация е Билюр Мустафов. Лидера на терена за червено-черните, които обаче губят с два гола. Нуждаят се те от спешно попадение. Пети, кажа, кошва в центъра, махане на фанга. Айде, по-спокойно.
Но атака за Лудогорец. Отново неуспешен опит от страна Чочо. Дълга топка от страна Християн Харалабамбиев. Стабилна меса на Стоян Димитров във въздуха. Няма нарушение. Срещу Никола Николов. Никола атака за Лудогорци. Сега ще се опита да си освободи място и за страхотен пробив на десятката. Георги Панайотов, видяхте. Самостоятелно прави той през центъра. И отбеляза за 4 на 1 в полза на тима на Лудогорец Доброплодно. 4 на 1. Може би това беше всичко за Чочо в този матч. Още има обаче време. Трябва червено-черните да опитат всичко. 4 на 1 повториха. Лудогорци резултата, който преди броени седмици записаха срещу същия противник. В CFL България. Чочо обаче записаха и победа срещу Лудогорец в надпреварата с 3 на 2. Тогавата на селекция вкара на два пъти, но попадение добави и Колю Илиев, който все още е на тревата. Сега успя да се повдигне, имаше някакви проблеми след съприкосновение с противник десятката. В този изблъсък Антон Балев и Петър Радев бяха голмайсторите за зелено-белите. Отново контратака за Лудогорец Доброплодно. Подаване в центъра. Дъскалов там се засуети. Засуети се Дъскалов. И Чочо. Чочо тръгва в предни позиции. В търсене на така важен минимум втори гол. Обаче пък няма да им свърши работа. Да, може би дългосрочно в рамките на сезона. От сега опита късмета си с този изстрел. Много амбициозно Мартин Димитров. Аз съм сигурен, че иска да запише хетрик, но топката мина много над горната града на вратаря Русев. Стоян Димитров. Двойно с Билюр Мустаф в аут. И отново смяна в състава догоре Доброплодно. Прави се в атака Стоян Стоянов. Много интересно подаване от страна Георги Панайотов към Стоянов. Самостоятелен пробив на Стоянов. Бори се, той отново си вземе топката, върна се сега и си я взема. Стоян Стоянов пробива. Беше спрян обаче много добре от Алексиев. Стоян Димитров. Ще подаде вратаря си Русев, който обаче се забави. Изстреля кълбото в краката на Панайотов и той е в тъч. Алексиев се върна за подаде към Русев. Отново Алексиев. Подаване в предни позиции. Тук съвсем спокойно отигра топката Илиян Баев. И аут. Ръвамбиев именно към Баев. Мартин Димитров. Беше прекъснато обаче неговото подаване. Но тъж в полза на зелено-белите от Доброплодно, които водят с 4 на 1 в този матч. Убийствена, убийствена ефективност от страна на лудогорци при завършващите удари. Разбира се, противникът вратар в лицето на Русев се намеси и също впечатляващо на няколко пъти. Но при добре организираните контратаки, когато състезатели на Доброплодно издаха по двама срещу него, разбира се, възползвайки се от грешките на червено-черната отбрана, нямаше какво да направи Русев. Опит за изстрел сега на страна Билюр Мустафов. Много контратака на Лудогорец. Много подаване в предни позиции. Русев се засуети. Намери обаче Алексиев, който пробива сега от дясно. За подаване в центъра. Стоянов обаче не се умя да подаде сполучливо. Надебнещия до него Николай Димитров. Тук може би имаше докосване от страна на вратаря. Точно така го фудър в полза на пекарни Чочо. Кой ще бъде изпълнен от Колю Илиев. Триково.
Засветяване, блокиран изстрел обаче. Ще има ли контратака? Робото бе по-скоро изчистено. Русев подновява, Билюр Мустафов. Опита подаване през център на терена. И страхотен самостоятелен пробив, завършено десятката, Георги Панайотов. 5-1 за Лудогорец Доброплодно. По изключителен начин самостоятелно завърши тази контратака Панайотов, за да реализира второто си попадение в този матч. 5-1. Минутата е 38. Много малко остава до края на матча. Мисията е невъзможна. Състава на Пекарни Чочо. Може би ще опитат последните секунди да отбрежат още някой почетен гол. Но 5-1. Тук много добра намеса в защита от страна именно на Панайотов. Връща се той да помага на съотборниците си. Няма нужда от него вече в атака. Олилиев тук сега с изстрел. Русев ще вземе първи топката. Добра намеса с глава. С глава от игра и Колю Илиев. Контратака обаче отново за Лудогорец. И там Николай Димитров с несполучливо подаване. Виждате този синхрон, тази дългогодишна игра заедно от страна Лудогорец Доброплодно се прояви по най-добрия начин в този матч. Знаят много добре той къде ще бъде позициониран всеки един момент. Това е много важно при организирането на която иде контратака. Разбира се, в различните условия. Междувременно последни събития вече в рамките на този матч. Питаха смет си отново Колю Илиев от тази ситуация. Подновява прямо смицата. Никола Николов. Отново нищо не се получи абсолютно. Кристиан Харалъмбиев ще подновява с дълга топка в предни позиции. Успя да намери кръка на Петър Радев. Той стреля. Русев спасява. Панайотов! Отново спасява на Русев. Панайотов обаче продължава да играе. И добра намеса. Добра намеса в отбрана на Стефан Бончев. При топката да стигне до вратата. На него е съотборник Русев, който сега напуска рамките на гол линията си. И се намеси с десния си крак. С подаване напред. Успя да намери кръка на Николов. Билюр Мустафов овладява. Връща назад към Бончев. Стабилна намеса обаче. Видяхме на защита. От страна на Сен Шабанаков. И току-що чухме последния съдийски сигнал за този матч. Страхотна победа за Лудогорец Доброплодно с 5-1 срещу Пекарни Чочо. Попадения на Мартин Димитров на два пъти, Георги Панайотов на два пъти и един път на Валери Даскалов. За успеха на лудогорци. Почетното попадение за Пекарни Чочо пък отбеляза Билюр Мустафов. Усилията обаче на неговите съотборници не стигнаха за нещо повече в този матч. И така Чочо, червено-черните стартираха с неприятно поражение. Победата за Лудогорец пък означава, че разбира се, при благоприятно за тях развитие в другите матчове, те могат да бъдат начало в класирането, макар и по голова разлика. Секунди ни делят, разбира се, и от отзивите след матча от моят колега на терен Николай Сурдов, след главните действащи лица от двата тима. Много попадения виждаме днес, уважаеми зрители. По 6 гола и в двата матча. Много шоу и зрелище. Докато се приготвят колегите за най-интересното от главните действащи лица. Нека ви напомня, че шоуто с марка Мини Футбол продължава отново в ефира на B1B Action. Предстои страхотният сблъсък между отборите на Любимец 13 и Макао. Но нека се прехвърлим към колегата Ники Сурдов. С Билюр Мустафов от отбора на Пекарни Чочо. Как мина според тебе матча, Биле? За първи матч. Много припряна игра от нашия отбор.
Първо искам да поздравя за момчета от Лудогорец, Доброплодно. Много добра игра показаха и не случайно и резултата си оказа цялото влияние. Въобще не можахме да влезем в мача. Глупа и грешка от наша страна, индивидуални, но има още мачовете. Първо започваме и се надяваме, че ще се поправим с всеки изминал мач. По този начин просто ме подкара към другия въпрос. Какви са ви амбициите, какви са ви очакванията до края на сезона? Ами, амбициите като на млад отбор, създаден преди 2 години само. Да се надяваме през тая година вече да объркаме сметките на доста отбори и дай Боже да сме здрави оттам насетне. Успех, много благодаря. Тук сме с Николай Димитров от отбора на Лудогорец Доброплодно. Ники, как мина според тебе матча? Доволен ли си от резултата? Всяко добро начало е важно. Радвам се, че постигнах победа и то категорично над един класен отбор, какъвто е Пекарни Чочо. Добре за самочувствието на момчетата. Надявам се от тук нататък да продължаваме с добрата форма. Състава е същия, както наблягам на това. Поддържаме едно ядро и мисля, че всяка следващата година, всеки следващия матч, отбора трябва да поддържа все по-добро и по-добре темп. Съответно, смятам, че очаквате тази година и по-високо класиране, евентуално Шампионска лига, Лига България. Не поставяме цели. Естествено, амбицирани сме колкото се може по-нагоре да растем в класирането, но нямаме някаква явна цел. Накрая на сезона ще видим докъде сме стигнали възможностите. Амбициите, разбира се, завършим в едно челните места. Много благодаря и успех! При мен е Никола Бачваров, управител на комплекс Гетсби. Да ни кажете 2-3 думи за организацията, за мини-футболната лига. Какво очаквате? Добър вечер на всички уважаеми зрители. Добър вечер. Ами, доста красив турнир днес. Радваме се, че за пета поредна година приемаме турнира и мога да пожелая късмет на всички участници. И това е. Съответно, по-нататък евентуално да поемаме мачове, които са от по-високо ниво, Лига България, Шампионска лига. Естествено, надяваме се всички да идват, да се гледат мачове на живо, както и по телевизията, така да има и зрители на скамейката да гледат. И това е. Мога да пожелая успех на всички отбори и нека най-добрият спечели. Много благодаря, успехи на вас!